в Ковачкина. Това са слугаците. Павертика. Павертика. В печ го има павертика, да им къде. Това много отдавна. Бай Вълка Корови и бърси за него. Бил съм му сътрудник. Коя България, ако сте чували за него? Да, как? Се благодарят за него. 4 години беше началник главна политическа управление. Са водили повече стигите. Тогава групи съветски съм се водил. И редици имахме. Че не бъдем и за култури, ако трябва да се... Ами, представете се с няколко думи. Аз съм фактически първия разузнавач от родата Ват съм аз. От Мазецо скачих в катедралите. От ареста почнах горе направо. И по-късно, разбира се, като разглобихме да е там военен съюз, имаше неутрален офицер, имаше много конспирации, над 300 офицери се готвяха да направят преврат. Обаче не успяха да ги парираш, разбира се. Тъй като отидат в лазарета, после с какво ставаше с тях? Връщаха ги обратно? Не, направо до лазарета. До лазарета, да, и след това с тези хора какво останаха там. Оставаха там. Те се връщаха, взимаха други и носеха и храна. От своя техната храна, селската храна. А след войната, какво стана с вашите другари, въобще с тези хора, с които сте воювали? Мина се известно време за нова телеграма. Българите са били окупатори и не заслужават англичани ще се мъркват. Нямат право на окупация и се върнахме. Аз се върнах тук, моите другари бяха влезнали в военното училище. Влезнах и аз. Аз с допълнение с тях преди месец. Обаче, след това Дамян Велчев имаше министър, да се свърли за него, не знам. Беше министър на отбраната. Изкара заповед. Всички тия, които са без средно образование, да бъдат съкратени. И с години до училище. И от 4 роти оставя една рота. Няма значение, че хората са воювали, че... Махнаха ги. Как им е бил живота след това? Защото видяха тия, които бяха активни, минаха към МВР, към други министери. А тези, които са били ранени, след това са били вече болни, им е било трудно. Грижи полагаха за тях. Да, какви грижи полагаха за тях? По 20 лева даваха, 20 лева бяха много тогава. Да. Това като пенсия е имало нещо. Дават им, 20 лева на месец. Но тогава е било много пари. Лекарствата бяха всички без пари. Георги Димитров е министър-председател. Не дава длъжността на никого. Поема е той. И идва в министерството. Малко идва в министерството. В кабинета си, дето е на Дамяновата, гледах него. И след малко се отваря моята врата, през мен се минаваше за Боян. Виждам аз, познавам го добре, защото съм бил един от първите задължици. Консидерувам рапорта, го забравих. Тук ли е Боян? Тук е. И Боян излиза, връща се вътре. Колко са говорили, то си техния работа. Единия като министър-председател за един месец, обаче като почна от долу партера до тавана, няма канцелария да не мина, да не говори с престужник, Мачеропицки и те подобят как се гледа чиновник. С всичките намери и разговор. Докато аз съм няколко години бех там, преди да той, нито министър не е ходил в съдния кабинет само, камо и само. И като излиза от кабинета на Вългаров, до мен стои прислужник. Бай Андрея се казваше.
цивилен, така да главата се дал. И той го пита, ти какъв си, бе? Еми, я бая дреми, викат. Чук съм почистил. Аха. Средуваш ли некъде? В БКП. Какво образование? Учиш ли? Не съм учил и не имам време да уча. Защо? Ами жена ми е болна. Но е горе. И се обръща да му горе. За да грижи и утре, като дойдат на дома да ми докладваш какво си направил с тая жена. И Георги Димитров се заминава в кабинета, Боян ме вика, взима и колата, шевролата, отива и взима жена му и прави в болницата. И аз и на другия ден Димитров пита. И тая жена ще живее след мъжа си, тя ме била сега тук долу. След мъжа си живее. Той почина по-рано мъжа. Та мисълта беше какво отношение имаше към това.